Военна академия Георги Стойков Раковски участва в проект за уеб-базирано дистанционно обучение на управленски кадри в областта на сигурността и отбраната. Онлайн обучението е независимо от време и граници и е разделено в 4 специалности: защита на населението и критичната инфраструктура, въздухоплаване и сигурност на въздушното пространство, екологична сигурност, логистика. Акцентите са инфраструктура, бедствия и аварии, икономика, екология, мениджмънт, сигурност на въздушното пространство и тероризъм. Методите на преподаване в тяхната дистанционна форма са обогатяване и модернизация на учебния процес. Европейско ниво в качеството на образование. Проектът се осъществява с финансовата подкрепа на оперативна програма «Развитие на човешките ресурси», съфинансирана от Европейския социален фонд на Европейския съюз.